Здравейте, приятели! Това видео е допълнение към всъщност е допълнение към ето този пост, как да оптимизираме снимка в сайта. Тук съм описал как става, нали, знаете, че с времето това се допълва, обновява и разширява като информация, техники и методи. Но колкото и да се старая, въпреки това има ето така, нали, някои неща, които не мога да ги опиша достатъчно ясно. И за това реших да отговоря във видео на въпроса как така се слага голямото изображение като линк. Тъй, тъй ще го направя във видео, защото ако тръгна да го описвам, сигурно ще отнеме доста място на страницата, което е излишно, никой не му ще чете чак толкова. Нека само да включим тук една добавка към всеки един браузър, за да видим за какво става въпрос. Вижте сега, когато имаме някакъв сайт, наш сайт, нали, това е моя сайт тук, който е, и всеки сайт си има хостинг. Този хостинг си има като параметри, нали, място, което да взема сайта ни и трафик, който да черпим ние. Когато някой посетител посети тази страница, демек когато някой от вас дойде в моя сайт и натисне и посети някоя от страниците, се случва ето това нещо. Той иска някакъв ресурс от моя сайт, т.е. посетителя отива на този адрес и моя сайт, моя хостинг му връща цялата тази информация, която представлява всъщност самия сайт. Всичко ето това нещо, т.е. всичкото ето това представлява ето тази страница, която ние виждаме. И тия неща за вас са пълни глупости, не ви интересуват, единственото, което ви интересува е това нещо. Тоест, при тази заявка, всеки един от вас, който влезе на тази страница, как се оптимизира снимка в сайт, ще струва на моя хостинг план 151 килобайта трансфер. Разбирате ли? Тоест, аз ако имам 150 гигабайта трансфер на месец, тази заявка ми отнела 151 килобайта. Така като от тук, нали, времето на зареждане. Супер! Нека да запомним 151 само секунда. Така, спрях на пауза, за да си запиша, защото не искам да се опитам да ги запомня, едва ли ще успея. Нека си направим един експеримент. Значи тази страница, както е в момента, е тежка, така да се каже, 151 килобайт и се зарежда за близо 13 секунди. Ето как става оптимизацията на изображение. Кликам си да си редактирам страницата. Нека да го скрием тази част за сега. Между другото, тя се показва и се скрива с F12. Най-отгоре бутоните от F1 до F12, които са. С F12 се показва или скрива тази страница. Нека ето тук да вмъкнем някакво изображение. В случая ставаше по този начин в WordPress. Кое изображение ще вмъкнем? Някое по-голямо, може би ето това. 500 гигабайта, не искам още по-голямо да бъде, може би това беше доста голямичко. Да, значи това изображение е тежко 388 килобайта. Мъкнем го в публикацията и ето какво се случва. Значи, хайде да как сега да го редактираме. Ама че работа WordPress изобщо не ми помага. Така. Редактирането от тук става хубаво. Нали, не обръщате внимание на тия неща, при вас ще е коренно различно, дори да ползвате WordPress, не е гарант, че ще използвате същия редактор. Идеята е следната. В момента това изображение тежеше 388 килобайта.
и е ето с това, ето с този размер 2560 по 1600 пиксела. Нали така? Нека да го обновим и да го съхраним по този начин. И да отидем да видим страницата. Така, като си включиме отново, разбира се, тук тия джаджи, за да ни показват какво точно се случва. Така, включихме джаджите, отиваме да видим страницата и каква е разликата. Имаме ли го изображението, само да видя дали всичко е наред. Имаме го изображението и виждаме каква е разликата. Така, чакаме да се зареди всичко, както виждаме. Готово, зареди се. Значи, трансферирани са 151 килобайта, като времето е скочило доста. Значи беше 12, близо 13 секунди, сега е с 7 секунди повече. Да, защо не се е трансферирала картинката? Може би защото се е съхранила. Така, добре, значи ще качим друга картинка. Значи, какво начало съхранила? Хеширала се. Тоест, ако аз съм отворил с моя Chrome сайта, този сайт, и тази картинка е вече отворена, то тя се е хеширала в самия браузър и затова не се прави заявка за нея. Така, нека повторим експеримента. Така, опа, картинки. Така ще се напиша просто някакви картинки и ще изтеглиме нещо наистина доста големичко. Само да го скрия това. Хайде бе. Така. Какво се случи? Аха, още мисля. Добре. Някакви картинки, ето изображения на картинки. Сега ще свалим нещо наистина голямо. Нещо наистина голямо. Така. Само да намериме. Така, размер. Само големи. Кои са дори си избереме? Това. Сега сме в разгара на лятото, така че мисля, че ето тази картинка ще е достатъчно подходяща за видеото. Така, преглед на изображение, за да се е сваля. След секунда ще сме готови. Да, ще го спа. Значи свалих картинката, тя е 3,6 мегабайта, което е доста. Мисля, това за картинка си е доста. Както видяхме, тя е голяма като размер, т.е. 5184 на 3456. Може да си го пресметнете колко пиксела е това. Колко мегапиксела е, нали, едното по другото. Така. След секунда ще е готова и нека отида тук, да махна тази и да добавя нов файл. Добавяме нов файл, качване на файлове, избор на файлове. Така. Къде отиде? Ето я. Новата картинка. Сега ще чакаме да се качи. И ще поставяме на страницата, съхраняваме и виждаме отново какво ще се получи там с данните. Както преди малко пробвахме. Качва се по-бавно, защото наистина е доста голяма картинка. Както видяхме, свали се бавно, сега и ще се качи бавно в моя сайт на сървъра. Тъй. След секунда би трябва да е готово. Готова е. Нека вмъкнем. Вмъкване в публикацията.
Ето е картинката. Нека да обновим страницата си. Ще включим сега това, дето ни показва какво се случва. Само да заради. Така, готово. Нека отидем да видим какво се случва сега. Даваме на преглед. И почваме да чакаме да се заради цялата страница. Вижте какво става сега. Така, картинката се издърпа успешно. Всичко се е заредило. Всичко се е заредило за 13 секунди, като 119 килобайта е отнело. Така, значи в случая WordPress ми помага, платформата, която използвам ми помага, защото ето е картинката, която се е оразмерила до размер 172 байта. Това е изключително малко. Тоест самия WordPress ми е оразмерил на 300 на 200 пиксела и тя е станала с този размер. Така, нека да помисля само секунда как да излъжа WordPress, за да покажа истинския смисъл на това видео. Така, значи, върнах се за редактиране и ще редактирам тази картинка, като ще поставя един към тази картинка, която няма да кача на моя сървър. Просто ще копирам URL-ото от интернет. Така, само да ми я зареди. Сега ще го скрия. Така. Готово, ето е картинката, която е от интернет. Копираме от тук. Затварям го. Махам и това. И тук сега ще направим да е потребителски URL, което ще е това. Обновяваме. Обновили се, не се знае. Нека да го съхраниме. Така. Да видим дали ще успея да я излъжа. Така, малко се помотах тук с този пример, както и да е. Значи, сега ще го размера. Просто дойдох тук, копирах си изображението, върнах се тук, изтрих старото и поставих новата картинка. Това става между другото така. Копия изображение, идвам тук, кликам на тази триея и след това или Ctrl-V или казвам Paste. Постави се тук. Така. Малко гадно ми е дал за редакция. В смисъл, тук не ми даде редактиран, нали, като размер. Така че ще трябва по някакъв начин да го размерявам. Дали ще стане? Сега ще го размера. Така, въпреки всичко успях да го размера, така че да се събере на тази малка страничка, която е моята, и даваме да се съхрани като съдържанието. Така, хубаво, нека сега включим това нещо тук, джадж, така да ни показва какво се случва. Да я затворим от тук и да ходим да проверим какво точно се случва с нашия сайт. Така, даваме му на преглед и ето как изглежда нашата страница. Нали, както и очаквахме, картинката се показва добре, което е яко, но къде е тук? Къде е изображението тук? Нека да го намерим, ето го изображението тук. И то е взето от кашето, виждате ли? От каше. Тоест преди малко, като я отворихме, снимката, като си ми отворил, за да си я копирам,
Тя е взета от кашето. Т.е. тя се съхранила в браузъра и сега браузъра си я взима от собственото каше. Така. Нека да изтрием кашето на браузъра. Окей. Изтрихме кашето на браузъра и вижте сега. Когато ви отворите тази страница за първи път, тази снимка няма да е съхранена във вашия браузър, така че ще се получи този ефект. Идвате на страницата и вижте тук какво ще се получи с тия данни. Така ще изчакаме, нарочно ще изчакаме, за да видите, че всъщност забавянето е вече осезаемо. Така. Айде, то може би още се трие кашето. Още се триеше се кашето, но въпреки това ето. Започва да се зарежда нашата страница. И виждаме какво се случва. Значи трансферира се значително по-голямо количество мегабайти и времето за зареждане на нашата страница е много сериозно. Минава една минута. Виждате ли, още не се е заредила. Това е абсурдно. Значи това паяка като мине, като види нещо подобно и директно сте аут. Както виждаме, си изтегли пълния размер на картинката, който беше 3,6 мегабайт и общия размер на страницата стана 4,4 мегабайта. И се зареди за минута и 3. Това минута и 3 не знам какво точно означава, минута 30 секунди или какво, но няма значение. Въпросът е, че мина една минута за зареждане. И виждате какъв размер. Това е недопустимо. И за това именно е този малък трик. Виждате ли? Значи, ако се налага да сложим такова голямо изображение детайлно, защото това е огромно изображение. Ето, отваряме го в нов таб. Идваме и виждаме, че това е огромно изображение. Що ми дава да го зумирам, значи може да си представите за какво става въпрос. Вижте за какво изображение става въпрос. Огромно. Аз това огромно изображение, което се събира на 3 моя екран, съм го намалил до такава степен, че се събира на моята страница, което е неправилно. По-правилно ще е следното. Да си сваля снимката на моя компютър, както направих с тази другата, да го отворя в някаква програма, да го размера и да кача двете изображения. Да си представим за момент, че съм го направил. В смисъл да не става прекалено дълго време видеото, ще си представим, че съм го направил. Това вече няма да е необходимо. Видяхте за какво говорим. Разликата е значителна. Има видео как да си размая изображение по възможно най-елементарния начин, така че съветвам ви да го изгледате, ако не сте запознати. И какво се получава? Аз си качвам, ето от тук, си качвам голямото и малкото изображение. Тоест веднъж съм си размерил снимката до размер, който да се побира на моята страница и веднъж съм я оставил оригинално и тук ги качвам и двете. Хем размереното, малкото, хем и голямото. След което поставям в страницата тук малкото изображение, което е, и когато го маркирам, му давам линк към голямото вече. От тук аз му давам линк към голямото, което в случая мога да си взема от къде? Ето от тук. Примерно, това ако е голямото, ето го адрес на голямото. Нека да го копирам. Така, затварям го, след това маркирам си снимката, давам и да е линк към ето това нещо. И му давам да се съхрани. След което обновявам. Или може би трябваше да направя обратното, както и да.
Въпросът е да сванете идеята. Малкото изображение го поставям на самата страница, тук, и след това правя самото това малко изображение линк към голямото. И сега вече като отида да прегледам моята страница, тя ще се заради доста по-бързо, тъй като това изображение ще е няколко килобайтчета, както видяхме преди малко, ще е доста по-лекичко. И вече като кликна на него, то ще ме препрати към снимката, към голямата снимка. Това е общо взето идеята, която е описана тук. Надявам се, че е ясно, нали, за какво става въпрос. Ако не е ясно, ще направя още едно видео с още повече примери и пояснения. Така че наистина да видите за какво става въпрос и да не допускате грешки, през които сме минали с течение на времето. И това е за сега. Чао!